Господин Саркисян, отбелязваме 143-та годишнина от гибелта на Васил Левски. В тази връзка искам да ви попитам каква е ролята на заветите на Апостола на свободата и тяхната интерпретация днес. Великите апостоли като Васил Левски, Любен Каравелов, Раковски, Ботев и всички останали, които ние сме изучавали в училище и днес са толкова актуални сред младите хора, колкото и преди. Тяхното дело не може да бъде забравено, не е забравено и няма да бъде забравено и занапред. Аз съм щастлив от факта, че видях в Морската градина десетки млади хора, които почитат и пазят завета на тези апостоли. Виждам, че патриотизмът е все още жив и продължава да се разраства и да добива влияние сред младежите. Защото в днешния свят, в който живеем на глобализъм, все по-малко може да се обръща внимание на родолюбието и на патриотизма. Но именно с тези млади хора е бъдещето на патриотизма. Тези млади хора, които продължават да помнят заветите на великите българи. Къде в днешно време е мястото на родолюбието в политиката и съответно в всекидневието на съвременния българин? В политиката има парламентарно представени политически сили, които защитават интересите на българския патриотизъм. Но тези политически сили биха могли да свършат много повече за българският национален интерес, ако патриотизмът се разпространява и се възпитава от най-ранна възраст. Защото в училищата е необходимо да се изучава предмет като родолюбието, например. И то не само в училищата, още в детската градина. В детската градина нашите деца е необходимо да изучават историята, но представена по един такъв достъпен начин за малките деца. Представена по достъпен начин, за да може те да се информират това какво са свършили великите апостоли като Васил Левски, Ботев и всички останали, които казахме. Тогава, когато ние изградим едно патриотично мислене в бъдещето на България, именно в най-младите, след време ние ще имаме граждани на България, които са национално отговорни. Български патриоти, които поставят интересът на държавата, интересът на гражданите, на обществото, на своите приятели пред своя интерес. Защото не е тайна, че в днешно време егоизмът е водещият фактор в съвременният европеец. Своят живот, уредбата на финансовото му състояние, уредбата на своята кариера, тези неща провокират егоизъм, който пречи на ценностната система на здравото семейство. Не случайно Европа в момента е в демографска криза и това е именно заради възможността човек да избере да живее за себе си повече, отколкото да живее за хората около себе си. Така че патриотизмът, той е жив, но може да бъде много по-силен, много по-силно изграден сред хората. А в основата на патриотизмът е любовта към отечеството, любовта към съгражданина, към ближният и желанието колективно всички заедно, като една нация, като едно общество, да вървим напред, нагоре и да можем да се сравняваме с държави, които са около нас. Да, ние не можем да стигнем Германия, не можем да бъдем редом до Румъния, да заминем Румъния, да заминем държави като Унгария, които имат не по-малко потенциал от нашия. Но ние в България имаме своите качества, имаме ресурси, имаме все още хора, които са готови да останат тук, да живеят в тази държава и да се борят за нейния просперитет. С това казвам, че не всички млади хора искат да емигрират, да напуснат България, за да устроят своя живот някъде другаде. Защото на днешната дата ние си припомняме, че велики българи, като Васил Левски, те са искали да се пожертват, да може нас да ни има. Ние в момента да живеем в тази държава. Така че не можем да загърбим тяхното дело, техният съвет и да решим ние като млади хора да напуснем тази държава и да се търсим късмета и живота някъде другаде. Това не е спасението, това не е начинът, по който ние ще се почувстваме по-добре. Тази държава, в която живеем ние, е необходимо да останем, да работим, защото тя е наша държава и да я съградим такава, каквато искаме тя да бъде, а не да се евакуираме.